След погрома на пруското въстание от 1876 година и отказът на високата порта да изпълни решенията на Цариградската посланическа конференция и на Лондонския протокол, Русия преустановява мирните опити за решаване на българския въпрос и започва подготовка за война с Турция. На 24 април 1877 година в Кишинев руският император Александър II подписва манифест за обявяване на войната. На 22 юни 1877 година главнокомандващият Дунавската руска армия княз Николай Николаевич решава десантът на главните руски сили през река Дунав да бъде извършен при град Свищов през нощта на 26 срещу 27 юни. Юни 1877 година. Помни този ден. Руско-турската освободителна война от 1877-1878 година донася на българите желаната свобода след почти петвековно османско робство. Под непосредственото командване на генерал-майор Михаил Иванович Драгомиров през нощта на 27 юни 1877 година руските войски форсират Дунава при Тикирдере 5 км източно от Свищов. След кръвопролитна битка, с цената на 812 загинали и много ранени, те завладяват южния бряг, отблъскват турските табори и създават плацдарм за по-нататъчни действия срещу Отоманската империя. Това бил първият ден от свободата за жителите на Свищов. Турците не очаквали форсирането на реката през Свищов, разположен на висок и стръмен бряг. Турският командир Абдул Керим Паша заявил: «По-скоро косми ще поникнат под лантами, отколкото русите да преминат от тук». Това е времето на руско-турската война. А това е шестфо. Това е пушката, която участвала в руско-турската война. Шестфо се казва. С един патрон дърпа, това е патрон, зареждаш и гърми. А това е една пушка 1858 година, казва се Пибоди Мартини. Дърпа се това отдолу, тук се отваря, слага се патрон, затваря се и се натиска. Много е корозирала цевта, но иначе работи. Взема ги и ги правят на запокнешки пушки. Крънка, да, точно така. Руската крънка от войната, руско-турската война. Един патрон, това се от натиска, отмета се назад, дърпа се, слага се патрона, затваря се, гърми и пак. Роден съм и съм отраснал в град Свищов. Познавам добре местностите Чумърлука, свищовските възвишения, Тикирдере. Дядо ми и баща ми имаха лозя там. Когато дядо ми се върнеше от прикопаване на лозото, често ми носеше големи сило зелени от патрината по тях. Оловни куршуми, следи от кръвопролитната битка, водена между турските низами и руските бойци, при форсирането на река Дунав от руската армия на 27 юни 1877 година. Казваше ми: «Виждаш ли, било е жестока битка». Разказваше ми истории от онова време, които и днес се предават от уста на уста, от поколение на поколение и са нещо като устна традиция за свещоли. Дни преди форсирането на реката в района били предислоцирани таборите на Ахмед Хамди Паша. Тогава турците извели българите принудително в околността на града, за да изкопаят траншеи в собственици лозя. И българите копаели против волята си, противно на очакванията, желанията и надеждата си за свобода. Христо Бръчков, български патриот и жител на Свищов,
информирал руския щаб относно броя, разположението и придвижването на турските части по брега на Дунава. Когато го попитали какви пари иска за дейността си, той отговорил: «Ние, българите, не работим за пари, а за свободата на отечеството си». Заповедано било руските войски да преминат Дунава на 14 срещу 15 юни или 26 срещу 27 юни по нов стил, при устието на Тикирдере, отстоящо на разстояние от 4,5-5 км от селищата Систово, днешния Свищов, и село Варден, днешния Вардим. Мястото било оценено от руското командване като най-подходящо за отвоюване на плацдарм за по-нататъчни бойни действия срещу Отоманската империя. Генерал Драгомиров се обръща към десантчиците с думите: «Братя, заповядано ни е първи да преминем Дунава. Гледа ни цяла Русия. Помнете, братя, за нас средно положение няма. Или отвъд Дунава, или в Дунава. Форсирането на реката възложиха на нас не защото вярват в мен, а защото вярват във вас. Когато достигнете брега, се дръжте на групи, помагайте си един друг. Всеки войник е длъжен да знае къде отива и защо. От бой и отстъпление няма да има. Фронтът е там, където е неприятелят. Помнете, че докато телото не се доведе до край, все едно нищо не сме направили». Последните му наставления били: «Ако срещнете неприятеля, разбийте го и стремете се да овладеете свищовските височини». Десантът започнал точно в 1 часа на 27 юни. Възползвайки се от лошата видимост през нощта, както от естественото прикритие на островите Божереско и Ада, понтоните от първия рейс на десанта достигнали незабелязани брега на Дунава при устието на Тикирдере. Десантът трябвало да се извърши на 6 рейса. Понтоните от първия рейс се отделили от румънския брак точно в 1 часа. В челния понтон се намирал командирът на първа бригада от 14-та пехотна дивизия, генерал-майор Йошин, командир с богат боен опит. Следвали го понтоните с пластуните и ротите на 53-ти волински полк. Първите понтони стигнали южният бряг незабелязано, като използвали прикритието на островите Божереско и Ада. Силният вятър маскирал плисък от греблата, а облаци закривали луната. Пластуните се промъкнали до задремали турски часови и го елиминирали. Едва тогава пръхтял изстрелът на почасия пред турската караулка, с който вдигнал караула по тревога. Запалени били сигналните вехи и оповестени таборите на Ахмед Хамти Паша, Систово от днешният Свищов и село Варден, днешният Вартин. С зазоряването стрелба по десанта открили 9 фунтовите турски оръдия от калето в Свищов, едно оръдие, и от Бунартепе до Вартим, 3 оръдия. До 3 часа пехотинците от 3-та рота на капитан Фокс ломили съпротивата на турците от караула, барикадирали се в караулката и воденицата. Но идващите им подкрепления от Вартим и Свищов от изгодни позиции с точен оръжен огън нанасили значителни загуби на русите. Под кръстосания огън на турските оръдия генерал Драгомиров и придружаващия го генерал Скобелев пристигнали на южния бряг с втория вместо с третия рейс. Със самоотвържена щикова атака войниците на капитан Фок, следващи вороти на 53-ти войнински полк, гвардейската рота, както и благодарение на героичната флангова атака на 12-та рота на щабс капитан Брянов, която той бил смъртно ранен, турците били изтласкани от източните височини. Затова спомогнал и точния своевременен огън на двете планински оръдия на 4-ти взвод на поручик Лихачов от 2-ра планинска батарея. Едва към 6 часа гвардейците, волинците и пехотинците на 54-ти мински полк успели да отблъснат незамите на изток и отчасти на запад, така че да не могат да обстрелват от брега подхождащи понтони и баржи на десанта. Тогава турците се пригрупирали и атакували в центъра на десанта, като го обстрелвали с другите 2-9 фунтови оръдия, заели позиции на южните свищовски височини. Към 10 часа оръдията на Бунартепе
подложени на точен артилерийски обстрел от батареите на 9-та артилерийска бригада, замлъкнали. Около 11.40 часа замлъкнало най-после и Свищовското оръдие, подложено на обстрел от 14-та артилерийска бригада, подсилена по-късно с оръдие от 9-та артилерийска бригада. В 11 часа започнало придвижването на 2-ра бригада от 14-та пехотна дивизия с командир генерал-майор Петрушевски, както и на 4-та стрелкова бригада на генерал-майор Цвицински за овладяване на южните свищовски възвишения. Войниците на 55-ти Подолски и 56-ти Житомирски полк се появили на хребета им към 14 часа. В 16 часа генерал-майор Петрушевски, съпровождащи го офицери и войници, били посрещнати в Свищов с неописуема радост, хляб и сол от жителите и християнското духовенство на града. Лазаретът до манастира Покров Богородичен край Систово, Свищов, посетен през декември 1877 година от великия руски хирург, академик Николай Пироков. С особено въодушевление дядо ми разказваше един епизод от битката, който така и не успях да открия първоисточниците за нея, но считам, че е бил ключов момент за успеха на десанта. Когато капитан Фок, Александър Викторович, командир на 3-та стрелкова рота от 53-ти Волински полк, пристигнал на Свищовския бряг с един от първите понтони на първия рейс на десанта, пред него стояла нелеката задача да елиминира турския караул, здраво барикадирал се в караулката и наблизо намиращата се мелница. Ако си представим ситуацията пред Фок, заключаваща се в непознатата и труднодостъпна местност на Свищовския бряг, и то в тъмното време на денонощието, оръжието, с което обичайно разполагали тогава, пушките Бердана 1 и Бердана 2, при които поставяш патрон в цевта и стреляш, поставяш втори, пак стреляш и така, неусетно се откриваш въвлечен в ръкопашната схватка, където се решава изхода на битката и където схладно оръжие, ножови, щикове, саби, приклади, трябва да наделееш над врага, осъзнаваш, че тази задача била не само трудна, но дори и непосилна. Защото в този момент той имал около себе си едва 16 от своите стрелковаци. Срещу 60 турски низами, добре барикадирали се в караулката. Задачата нямало как да бъде решена без експлозив. Очевидно той изпратил двама бойци. Един да взриви караулката, друг мелницата. Но при този, който отговарял за караулката, явно нещо се объркало. Не сполучил с експлозива. Какво трябвало да направи? Ако не бъде елиминиран караула, десантът бил обречен на неуспех, защото Тетирдере бил единственият удобен подход към непристъпните свещовски възвишения. И тогава древнишкият наръст боец, но находчив и изумително смел, дядо ми го назваваше Сережа Сергей,
сторило немислимото. Днес звучи фантастично, като такава храброст, като мит. Той минал през комина на пролуката, нападнал турските незнаеми в тъмното помещение с сабята си, стигнал до вратата, отворил я. Те се разбягали панически. Тогава скочили храбреците на фок и ги притиснали с решителен щиков штурм. Оцелелите турски низами се опитали да се укрият в мелницата, но тощ част тя била обхваната от пламъци. Така била решена задачата пред фок. Необходима и задължителна предпоставка за успеха на десанта. Питам се днес, колко мъже, колко войни биха сторили същото, изправени пред такива обстоятелства. След битката командващият десантния отряд генерал-майор Михаил Иванович Драгомиров отличава само трима военнослужащи от своите. Това са поручик Моторни от 54-ти Мински полк, поручик Лихачов от 2-ра планинска батарея и прапорщика Сергеев от 53-ти Волински полк. Имаме основание да смятаме, че именно това е героят, за който разказваше дядо ми. На другия ден, 28 юни, в лазарета в Зимница, днешния Зимнич в Румъния, почива от раните си командира на 12-та рота от 53-ти Волински полк, щабс-капитан Бранов. Мигове преди да издъхне, самият император Александър II поставя Георгиевският кръст на гърдите му. Според пресмятанията на нашите историци и следователи на битката, в нея загиват 812 руски бойци. Едни погълнати от мрачните води на Дунава, а други оставили кости на Свищовския бряг. За нашата свобода. На голямо водно препятствие. Не по-малко впечатление прави това преминаване през и за цяла Европа, която е убедена, че за да се извърши военната операция, руската армия трябва да пожертва 25-30 хиляди войска. Но благодарение военния талант на генерал Драгомиров и това, че форсирането на реката е проведено неочаквано бързо, с изумителна енергия и с поразително изкуство, Свищов и околностите му стана и първият освободен град. 813 руски офицери и войници оставиха костите си на Свищовския бряг. От Свищов, безстрашните руски войни, българското опълчение, румънски войски продължават освободителния поход и с цената на неимоверни усилия и жертви извоюват свободата на българския народ. Когато навлезем в детайлите и се опитаме безпристрастно да оценим случилото се в тази битка, как се е стигнало до успеха на десанта, осъзнаваме, че той не се дължи на предимството в въоръжението и някакви специални тактики на руските бойци, а единствено на силната им мотивация, водени от мисълта да спасим, да освободим братята българи от поганското родство. Това бил ключът към успеха на десанта. И друго няма. Няма друго. Поклон. Дълбок поклон пред паметта на мъжете, на тези войни, отдали живота си
днес България да има. Александра Николаевича Всеросийского и всички руски български и генерал украински, белоруски и прочие, който е войни патнали за полето на Франца, за карти за усвобождението на нашето отечество и за да им се прости всяко волно и неволно. Всегда будут вместе. Това е вярната гаранция на това, че нашите народи винаги ще бъдат заедно. Позвольте мне еще раз поздравить вас с днем освобождения города. Позволете още веднъж да ви поздравя с деня на освобождението на града. Да живее руско-българската дружба. Благодаря. Стопанска академия Димитър Апостолов Ценов и от академичната общност. Посолство на Руската федерация в Република България. Отдел образование град Свищов. Коалиция за Свищов. Кметство Хаджи Димитрово. Кметство Ореш. Кметство Морава. Кметство Овча могила. Кметство Българско Сливово. Гря нашата Свищовска и на България свобода. Но и тук, на това място, за нея загиват десетки войни. Вечна я памет павшим войнам. Стоя пред белите паметници на героите, чета имената им, свеждам глава за почит и мълчам.